И здравейте хора, аз съм Екстремитко, това е трети вече епизод, да, трети, от Minecraft Bro. И тук мисля да прекараме по-голямата част в мината. Тази ли беше? Не беше тази. Ето я. Дано да го виждате, аз съм си осветил екрана. Хоп, какво правя? И този клип, ако Филип ме гледа, да ми каже, да ми пише намерихте. Ама не, някой Филип от тези, които не ме познават, един Филип, който ме познава, и за него най-вече го правя този клип. Така че, Филипе, не се кри, ами казвай. Нещо объркахме тук в тази система. Да, ето какво сме объркали. Аз колко съм под земята, още не съм стигнал чак да пушна нещо. Оп, за малко спрях клипа, докато го пусна това нещо. Защото спирането на клипа ми е с Backspace. Аз пускам от YouTube. Дано да го чувате. Не знам, няколко пъти се опитах да ви пускам клипове, но не знам, повечето пъти не успях. Според мен не успявахте да чувате нищо. Тук в тази мина няма нищо, бе. Мисля да експлорирам джунгъла. Ох! Не трябваше да го пробвам. Да го правя този трик газарски. Yes.
ще спра клипа, докато експлорна този джънгъл. Оп, и здравейте хора, експлорна джънгъла, но не намерих нищо готино. И става вечер вече. И още не съм намерил овца, братлета. И мисля това да е за този клип. Аз ги правя малко по-късички, защото не съм се регистрирал в Bandicam с това, с което снимам. И така не успявам. Точно и две не ми достигна, колкото имам тук.